Днес ще звъним на Криско. Пак с дрънчето и парно. Но ние ще му звъним. И тук. Иво. Обърка се не. Иво Криско бесието. Да звъним. Избраният номер не отговаря. Моля, Тук имах един неизвестен номер. Къде беше? Имах един неизвестен номер, на който бях звъннал също. Ами сега хора ще ви покажа как да. И другия ми канал просто си го харесвам. Може поне за него да се абонирате, няма го изоставям, ето. Зато и клип, че не знам защо няма достъп, но може да ми разгледате другите клипове, ето. Например, този аз си ги харесвам и тъй. Хардстоун и Стиршот ми искаше профила. Ето и тази игра е хубава. С мотори трафик рейсър, мога да ви покажа само нещо да видя. Мога да ви покажа и Mortal Kombat, взема 2 гигабайта и 10, там е нещо. Такова. Ето я. Тук имам нехаресани видеоклипове, защото го писах Combat, а то се пишел Combat. И зато и. Иначе може и Майнкрафта ми да гледате, оцеляване. Тук е този епизод, те са два, все още не съм правил други. Ето можете да видите първи епизод на Mortal Kombat. 4 харесвания. Добре, тук сутрешното, какво правя сутрин. Той ми е в другия канал. Но той е от отдавна, тогава бях малко по-парен и ми личи. И тук звъним пак на Криско, ама имаше още един неизвестен контакт. Ама не му помня номера. Тук е епизодите ми на Clash Royale. Вие може да видите. Трябва да пренеса и от тази страна. Ето това ми е снимката. Аз 5 видеоклипа, както виждате. Това е канал, може за него да се абонирате също. Сега дали съм си сложил снимка само. Ето и тук да го оставя. Ето и пък тук. Нямам видеоклипове все още, но очаквам скоро да има. Ето. Все още няма абонати, защото тази вечер го направих този канал. Ами, сега да вземем номера. Отивате, например, аз номера го бях взел, ми бяха дигнали. Например, на песента тук на Дара за участие. Там бях отишъл. Така. Сега отивате тук, линка, номера да намерите. Ето го.
Значи, той са брои плюс 3590886. Ето, аз ще се го запиша и се обадя и ще пиша участие в X Factor нещо. Нещо си измисли. Това е моят член. Тук има много неща. Се пиша. Ако не разходя на стаята. Так, вижте 0, може и да пишете. Ето. Видите номера, аз да го пиша. Вие тук го виждате. 0, 8, 8, 6, 6, 6, 5, 0, 5, 1. 0, 5, 1. 3. Сега отивате при набиране. Ето. Трябва да ми виждате контактите. Само ето го. Че съм се. Не. И сега хора ще чакам малко нещо да направят. Не. Трябва да се почисти телефонта от един път. Хора, може да ви покажа една настройка. Друг път обаче. Как можете да си направите телефона, да му кажете да запълва мястото, когато се изтеглихте нещо или вие знаете. И зато и трябва да я махнеш тази настройка. Аз съм си я сложил, зато и тъй ми казва, че ми взема място. Храни ще вземе тая. Но трябва да я махна тази настройка. Сега ще ми го вземе веднага. Български трябва място. Добре. Сега да звъним на този номер. Значи пишем 0, 8, 8, 6, 6, 5, 0, 5, 1. И да звъним. Избраният номер е грешен или непълен. Моля, проверете и опитайте отново. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and try again. Избраният номер е грешен или непълен. Моля. Добре, така. Да ме виждате и така по-ясно. 0, 8, 8, 6, 6, 6, 5, 0, 0, 5, 1.